Здравейте, мои млади паравани и брошли в поредния епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist 5D's кампанията и продължаваме с нивото The Beginning of the End. The final match of the World Racing Grand Prix was Team 5D's versus Team New World. The first round was Jack versus Lester. Което не знам дали е момче или момиче между другото. Но щом се казва Лестър, нали? The final match was about to begin. Бързо, Сикс Самурай Юнайтед! Стегни се, брат. Така, добре. Да. Оле ден се опитах да го снимам това, я направих един той трябваше... Аби имах работа, няма че. Трябва общото, той е Лестър. Е някакъв много голям противняк. Няма особено гнусно тесте, но... Нали, аз имам левел 8 и левел 12 синкро чудовище в екстра дека. Значи трябва да направя нещо, какво ще да правя. За да имам, нали... What the fuck, Rocket Warrior? Добре. Окей. Значи... Правиме тази схема. Сам пинпойнт гарду. Призоваваме Dark Resonator в атака, който не може да бъде унищожен веднъж на ход чрез битка и Enter. Сега се надявам този катил. Този катил се надявам да не ми направи някакви гностики. Playful Possum. Окей. Okay. Opponent must control during your turn mind based. If this card was destroyed by this effect, you can special summon this card from the graveyard. Окей. Така... Добре. Айме... Rocket Warrior. Призовавам. И сега ще активирам Quick Spell картата Star Changer. Да направя Dark Resonator Level 4. И е време за малко синкро шокан на Red Dragon Archfiend. Найс. И на следващия ми ход, ако съм късметлия, направо ще изкарам Dark Tinker с Harmonic Waves и Red Nova Dragon. Най-същото ми трябва два тюнера с него. Добре, значи няма да е следващия ми ход. Ху! Нападаме! Не ми кажа, че има някакви... Но няма гнусни капари, това е много хубаво. Но така беше първият път, като опитах да снимам клипа. Изведнъж извади най-гнусните капани, комбо, ломбота и така нататък, което не е хубаво. Окей. Друг Playful Possum, добре. Ще му изкара два Playful Possum на следващия ход. И 15 000 капана, добре. Картгард, добре. Това няма да зле да използвам ефекта на Картгард. Върху Red Dragon Archfiend. Найс. Така, Battle Phase. Направям първо с Картгард. Кажи ми, че няма да има някакви минусти. What? Върви да го бия то много лесно. What the fuck? Окей. Това стана на 400 точки живот Лестър. Каргард, разбира се, няма, не беше унищожен, защото нападнах с него, нали? Сега точно направи някакво много, много ужасна работа ми се струва. Ще ги жертва тия си, не? Да видиш. Добре. Мой изкарам втори Red Dragon Archfiend, между другото. Да. Съмън. Сега цъкам един Harmonic Waves. Върху... Trust Guardian. Той ще е на левел 4. И мога да направя Synchro Shokan на втори Red Dragon Archfiend. Което ще направи нещата още по-интересни за мене. Така... Сега Red Dragon Archfiend има много идеален за мен в момента точно ефект. Значи ефекта му е след damage калкулацията, ако тая карта, нали, Драгона нападне чудовище в защита, нали, но
което на опонента ви, унищожават всички чудовища в защита, които опонента ви контролира. Та, де факто, сега като нападна е така. Да, добре. А, унищожиха му се всички гадори, нали? Но, нали, това нямаш нужда да го нападам като цяло, но какво. Не му взех демидж, защото той активира лабоко, ще педерас, но му унищожих всичките двата му шибани плейв опосума и Меклорд армия в Weasel. Няма значение. Се надявам на следващия ми ход да го бия. На теория би трябвало да го бия. Освен ако не изкара някакво супер брутално късметлийско тегляне. Но има някакви дефензивни капани, 100% има някакви гадори. Няма как да е другояч. Окей, няма призвам нищо, направо го нападам и стискам палци. Лабоко! No problem, my friend. And face. Oh shit. Трябва да нападна из двамата. Fuck! Пребах се. Окей, това беше... Това може би, че... Ще бъде причината да изгуба битката, но нищо не се знае. I summon Rocket Warrior! Окей, battle phase. Падам. Лабоко, брат. Добре. Меклорд армия в пичко матер. Нападам с това, за да не бъда унищожена на следващия ми, и на края на хода ми. Добре. Ще изкарам още един Red Dragon Archfiend на следващия ми ход. Да. Айде за малко, Синкуро Шокън! Призваваме Dark Tuner! Активирам Harmonic Waves върху него, правя го левел 4. И е време за Синкуро Шокън. Red Dragon Archfiend! Nice! Окей. Ами най-горната карта, като че е в Ottoman the deck, не ми трябва, това е безполезно. Battle! А! Окей, това беше лесно. Jack was able to dispatch Lester. He now faced the next member of Team New World, Primo. Nice! Продължаваме в следващия епизод.